Здравейте, потребители от VBOX 7. Аз съм Знака и сега правя трети епизод на моето оцеляване, което започнах. Така, ето къде съм спрял последния път. Сега в този епизод мисля главно да събера малко краве кожа или там каквото е. И за да мога да си направя брони, само да видя на какво играя. На Peaceful съм отново, пускам на Normal. Да видя само слънцето, къде е. Да, скоро ще залезне. Така че няма да ходя много надалеч от къщата си, за да не се изгубя. Обаче май наблизко няма никакви крави. Затова ще направя ето така и ще сложа малко торчове пред къщата си, за да може когато стане ден или не знам кога. По принцип те се спаунват където е светло. Това пък от една страна ще ми помага да имам видимост пред къщата. Също мисля да започна правенето на една градинка. Само все пак да погледна. Тук има доста гравел. Там виждам паяц. Не, това. Те са под земята. Тук има едно прасе, една овца, там има паяци, виждат се. Но, ето дори вече се спалнаха овце. Но не знам дали е заради торчовете. То всъщност дори и семена няма наблизо, което е гадно. Само да видя какви материали имам. Имам 2 кожа, махам, тумени айтъмса. Добре, ще влезна да покопая в мината. Хем да мине времето по-бързо. Така, както знаете, намерих малко кол миналия епизод. Сега ще покопая малко. Много гадно си блъскам главата в камъните над мен, когато слизам. Само да видя има ли нещо. Наблизко няма нищо, никакви мобове. В следващите епизоди ще... Да, ето кирката ми свърши. В следващите епизоди ще търся и спаунери. Сега се качвам да си направя кирка. Отново. Чакай, че отворих печката. Но ще ми трябват стикове. Слагам тук, слагам и тук. И вече имам кирка, ще си направя и меч. За всеки случай. Така. Да видим. Да, слънцето залязва. Едно прасе се е спаунало там. Така. Слизам да покопая още малко. И ще лягам да спа, след което ако остане време ще потърся крави, ако не са се спаунали до тогава пред къщата ми. Може би за ферма или градина, както се нарича там, с жито няма да има време. Затова може би ще го оставим за следващия епизод, тъй като, както виждате, и трева няма наблизко. Сега лягам
Дано не дойде нещо докато спа. И слава Богу няма нищо. Добре. Много крави не са се спалнали, което е гадно. Но аз съм принуден да потърся трева. О, там има един паек. Ще го убия. Ако до тогава не изчезне, докато стигна до него. Там виждам още един, но той е в някаква пещера. Бой! Не можа да го оцеля, бе. Мри! Две пажина. И наблизо отново няма никаква трева, което е много гадно. Мисля, че са ме пуснали някъде в саваната. Ако говорим за терен, в който са ме пуснали. Общо взето в този епизод май само се лутам и се чудя какво да правя. И затова ви казвам, пишете ми какво искате да правя, защото аз се чудя. За да не се повтарят все едни и същи неща. Ще убия малко прасета. Там виждам кол. Много ми лагва, пускам малко мъгла. Мри, свиньо гадна. И ти ще мреш. Да бат. Извинявам се за... Ето я тревата, бе. Но много ми лагва нещо. Супер лаг. Дано не ви лагва като гледате клипа. Тук е доста тъмно, може да има нещо. Добре, друг път ще дойда да търся. Искам сега да изкопая този кол тук. Само че къде беше? Ето там. Ето късмет имаме стрела и два кокала. Къде е тъпия кол? Ето го. Така, тук има още... Изкопавам го и приключвам с видеото. Той май е доста... Просто нямате си на идея как ми лагва в момента. Защото съм отворил доста програми, може би, заради това. Добре, стига толкова. Той без това свърши. Отивам сега до къщата, изпирам видеото и ще се молим. Само да видя, събрал съм само едно семе, тя и тревата беше малко. Къде им беше къщата? Ето там. Сега решил съм да правя нещо като там за сбогуване, затова ето го. Трак. И довиждане.